Защо българските управляващи през последните 2 десетилетия разпродаваха на безценица и водиха до фалит държавните предприятия? За това говорим днес. Най-напред внимание към Скайп. Нели, виждам, че се обажда. Добър ден! Добър ден, господин Володин. Слушам ви. Моля да погледнете на случилото се в началото на 90-те години и като действие на един от най-съществените закони на пазарната икономика. Тоест? Закона за конкуренцията. Да. Елиминирай, убий конкурента, грубо казано. Отнесен към ситуацията в България по това време, той се реализира в следното. Всички западноевропейски фирми, които виждаха потенциална конкуренция от страна на най-успешните ни предприятия, например в лицето на модерните ни гиганти на българската химическа промишленост, бяха силно заинтересовани да елиминират конкуренцията от България. А мислите ли, че действително България имаше такива силно конкурентни предприятия? Имаше много силни конкурентни предприятия. Онези, които не произвеждаха крайни продукти, които българите ги пипахме с ръце, а които в стотици хиляди тонова бълваха нашите предприятия, съоръжени основно през последното десетилетие не с устаряла съветска, а с най-модерни западни технологии. Добре, Нели, благодаря ви за обаждането. Дали имаме и други хора на Скайп? Сега ще проверим. Това е Петър. Здравейте! Чуваме ли се? Сега ще видим дали се чуваме. Не се чуваме. Пробвайте отново. Към телефоните тогава 960-1903 и 960-1904. Добър ден! Ало? Да, слушам ви. Добър ден! Добър ден, кажете. Вижте, от 5 десетилетия в света има нови познания по управление. Без технологията и познанията оттам не може да се обяснява нито позорното роде социалистическо минало, което направи държавата неуправляема, губи статупаща милиарди външен дълг. Добре, кажете вие тези нови познания, как си обяснявате случилото се в България през последните 20 години? Вижте, термини като капитализъм, социализъм, фашизъм, комунизъм, демокрация, преход не са термини на управлението. Те се заменят с термина управляемост и неуправляемост. Неуправляемостта генерира опада в икономиката, генерира мафия, генерира намаляване на населението, генерира разделение на хората. Докато управляемостта прави точно обратното. За да стане управляема на държава, тя най-път трябва да има силно централизирано управление, което беше внедрено по времето на Кенеди в Америка. Трябва да има високо ефективно укрупнено производство. А в България как стоят нещата според вас? В България как стоят? В България как стоят нещата? В България стоят точно на тази основа. България беше полусоциалистическа държава. България никога е нямало заплащане да извършена работа, основно е принцип на социализма. Добре, благодаря ви за обаждането. Ангел, по скайп, здравейте. Здравейте, господин Волгин. Слушам ви. Аз мисля, че е абсолютно погрешно да говорим за това каква вина имат политиците за случилото се с собствеността в България. Трябва да си кажем, че българските политици са марионетки. На кого? На кукловодите на българския преход. Основната грешка, която беше допусната в годините на прехода, е, че собствеността в България попадна в погрешни ръце. А когато собствеността попада в калпави ръце на един имот, този имот се затрива. Това се случи с България. И основната вина за случилото се имат хората, които написаха сценария на всичките тези десетилетия. Кои са сценаристите? Можем ли да ги кажем поименно? Списъкът е много дълъг. Сценария започва да се пише още преди самите промени, когато на най-високо ниво в БКП вече си дават сметка на къде отиват нещата. Първите стъпки са приемане на указ 56 за стопанската дейност и създаването на мрежата от външно-търговски предприятия, с което нещата се насочват към ръцете на стотина комунистически фамилии, които са определени за бъдещите собственици на България. Основна фигура в този сценарий естествено играеше и покойния Андрей Луканов. Да. Други основни фигури са високостоящи лица от репресивния апарат на Тодор Живков. Преди малко във Фейсбук на страницата на вашето предаване аз публикувах една снимка от едно печатно издание, където заглавието приблизително звучи така: бъдещият премиер ще бъде изненада за всички. Това са думи на генерал Любен Гоцев. Да кажа на слушателите, че на снимката са Тодор Живков и Бойко Борисов, още в качеството на негова охрана.
И отново думи, които се приписват на Гоцев, не знам дали са негови, че Бойко Борисов е една от грешките на БКП. Така че ние, ако искаме да решим проблемите, които са се стоварили върху главите ни, трябва да се справим с българската олигархия. И да кажем кои са тези, които дърпат конците зад колисно на случващото се. В момента кои са според вас? В момента? Не съм толкова веж в нещата, но аз бих споменал, да кажем, един Валентин Златев. Защо не е Васил Божков Черепа? В малко по-близкото минало бих споменал Димитър Иванов Гестапото и други генерали от ДСЕ. Отново казвам, списъкът е много дълъг. Да, добре. Благодаря ви много за обаждането. Така, сега ще видим кой друг ни се обажда. Ало. Здравейте. Здравейте, господин Волгин. Слушам ви. Обаждам се от София. Да. Петко Иванов се казвам. Да, господин Иванов. Започнем с сбирката още в Малта и Рейкявик. Така. С Горбачов. Да. След това какво се получи? Почнаха всички заводи постепенно да намаляват производство, да изнасят нашата суровина извън България. След това какво стана с парламента? В първия парламент беха всичките комунисти, всичките министри от правителството на Тодор Живков. Него го свалиха. Почнаха се изнасяне масово навън от държавата куфърчета. След това какво стана? В другия парламент всички парламентаристи тръгнаха из цяла България кой къде иска да почне да присвоява държавното имущество. И в крайна сметка какво се оказа? В крайна сметка. Разбиха се земеделските стопанства, разбиха се предприятията, заводия, напоителни системи и още много такова. И тия комунисти до кога ще ги държиме до сега? Не знам защо ги наричате комунисти, специално тези, които наричаха себе си комунисти преди 89-та година, имам преди тези, които управляваха, управляващи апарати на БКП и на държавата, те сигурно сте забелязали след 89-та, веднага, буквално на следващата сутрин, сигурно на 11 ноември, вече бяха най-правоверните капиталисти. Внимание сега към скайп. Огнян, здравейте! Ало, здравейте, господин Волгин. Здравейте, слушам ви. Усила малко тук. Да. Нали. Аз ще почна отзад напред. Да, от комунисти. Добре. Господин Волгин, я попитайте вашите събеседници, защо все пак, когато теглим чертата, капитализма погълна социалистическия лагер, а не се случи обратното? Това е лесен отговор, защото системата, която беше при нас, беше нефелна система. И ГФР погълна ГДР. Въпросът е защо ние... Същото ще стане скоро време и със Северна Корея. Безспорно. Въпросът е, ние си мислихме през 89-та година, че ето сега пада тази прогнила система. Ние сме малка страна и не сме пъпа на света. Да, но защо трябваше всичко да бъде разпродадено на жълти стотинки? Това е въпрос. Китай. Безспорно. Въпросът ми е, защо трябваше... Благодаря. Дочуване. Дочуване, всичко добро. Продължавам да питам, защо трябваше, включително и печелившите предприятия, каквито ние имахме, да се продават на безценица, защо трябваше българските природни ресурси, българските суровини също да бъдат давани на безценица. Не, че всичко се управляваше добре преди това, но защо трябваше всичко да бъде съсипано след това. Това е генералният въпрос, според мен, на българския преход. Добър ден! Ало? Да, слушам ви. Добър ден, господин Волгин, Станимир Гелемачев от Ивайловград. Да. Вижте какво. Още в Малта стария Горбачов и Буш си разпределят света. В своята книга на господин Петър Югос той казва: още там са се разбрали Съветски съюз да се откаже от комунизма, а после икономическата власт да мине в ръцете на бившите комунисти. Ами какво стана в България? Точно един от големите ликвидатори на нашата икономика, това е господин Банев, който е от БСП. Да не забравяме кой ликвидира завода в Кремиковци. Ами не господин Вълкът Лупи, Александър Томов. Нека да си кажем истината, от коя политическа партия бяха тези хора. Тоест, господин Волгин, след 10 ноември бившата комунистическа номенклатура станаха капиталисти, те нямаха интерес да има средна класа, ликвидираха средната класа и една група ще бъдат само богатите, а ние
тези, които ходихме тогава да агитираме за демокрацията, за новото време, ние ще им бъдем робите. Точно това стана в майка България. Благодаря за внимание. Благодаря ви. И аз, Петър от Скайп. Здравейте. Господин Александър Томов. Нека да си правим истината, от политическа партия бяха тези хора. Да, добре, благодаря ви. Петър, здравейте. Здравейте. Слушам ви. Имаме някакво обаче объркване тук в линията. Секунда, само да се оправя. Извинявайте, ще пробваме отново. Сега към телефоните. Ало. Добър ден. Добър ден. Аз съм Найденов от София. Кажете, господин Найденов. Господин Волгин, мисля, че много политизираме нещата, а те са много прости. Да. Отговора на въпроса ви защо е следния. Защото нашите управляващи са винаги били крадливи, продажни или марионетки, даже е слаба тази дума марионетки, по-точно агенти на чужди държави. Първо съсипаха съдебната система, за да не могат да бъдат съдени тези крадци, нали? Така. До сега няма нито един осъден. Споменаха тук за Лупи, Томов, за Златев. Всичките са от един до Дрънки. Така че даже пресен пример е проблема с завода в Сопот. Да. Там въпросът беше къде са парите. Защо никой от журналистите и работници да не постави този въпрос? А пари има. Те са произвели, продали са и в крайна сметка пари се намериха. И те не се намериха пари да се бъде в някой жоп или в нечия партийна каса. Да. За да се разреши проблема за 2-3 дена. След като учениците, гладни, започнаха да излизат да поддържат своите родители. Намериха се действително изненадващо тези пари, точно преди референдума. Интересно съвпадение. Благодаря ви за обаждането. Ало. Ало, здравейте, господин Волгин. Казвам се Кирова. Много интересни неща ще говорим. Така и понеже търсим истината, аз бих ви препоръчала да намерите лицето Александър Дочев. Да. Това е човек, който работи в информационната банка в Съединените американски щати, но той излиза от нашия БАН. Има едно посещение 1970 година, забележете, още в щатите. Да. И всъщност БАН създава кръжецът Монтерей. Така ли? Който... Интересно е тази концепция. Защо Монтерей е създаден в БАН. Който кръжец много бързо се превръща в шайката Монтерей. А кой влиза в този кръжец първоначално? Сега ако ви ги изреда, кой влиза в този кръжец, няма да съм почтена. За това лицето Александър Дочев, той идва тук от време на време в България. Някои ваши колеги журналисти го канат тук и там, за да го славославят и едни дитирамби и така нататък. Не е лошо да го потърсите и да го попитате точно как стана това нещо и защо стана. Добре, благодаря ви за обаждането. Добър ден, Радка. По скайп ни звъни. Чувам ви, кажете. Добър ден. На мене ми се иска да кажа какво би трябвало да стане от тук нататък. Да, слушам ви. Какво е станало, го знаем. Първо, според мен трябва да се укрепи селското стопанство. Сме държава, която няма много суровини за тежко производство и за да може имаме суровини за леко производство. Да имаме възможност за производство на памук и текстилна промишленост, да имаме възможност за производство на кожи, на вълнени платове, на лека промишленост, дрехи и така нататък, и да има работа да се отворят заводите в Габрово, например, заводите в Сливен, например, които в момента не работят просто. Друго какво трябва да се направи? Друго какво трябва да се направи? Друго трябва да се направи да се спре тази напаст Божия на стоки от Китай, от Турция и така нататък. Просто трябва да се стимулират нашите българските производители. Това е най-важното. Значи ние докато нямаме производство, ще имаме проблеми. Това е. Така е. Благодаря ви за обаждането, госпожа Лазарова. Действително, докато няма производство в една държава, тази държава просто няма как да се развива. Благодаря ви. След малко отново ще имаме преки включвания, но сега една песен с култовото заглавие "Мълчанието е злато", The Tremeloes е групата.
Отговор на въпрос, за който разговаряме днес, дава и Калина Андролова. Ето нейния коментар. Идеята на най-ниския плосък данък в света, който нашата държава въведе, беше да се привлекат чуждестранни инвеститори, които да съживят икономиката ни. Обаче, най-общо може да се каже, че в България чуждестранни инвеститори почти няма. Поначало, числата, които управниците ни представят като въведени у нас чужди инвестиции, трябва много сериозно да бъдат коригирани. Защото само една минимална част от чуждите пари са истински чужди инвестиции. Другата част са пари от офшорки, служещи за параван на всички онези откраднати пари, завлечени при разпада на комунистическата система. Тези пари се връщат в България под формата чужди инвестиции. Но това не е най-лошото. Звучи неприлично, но дори и с откраднати пари можеш да направиш добър, полезен бизнес. Можеш да движиш обществото напред. Може би отвращението ни нямаше да е толкова голямо към грабителите, ако те успяваха да постигнат просперитет за нацията. Уви, колкото и пари да вложат онези, които ги откраднаха, резултатът в най-общ план е плачевен. Защо? Защото те не умеят да ги управляват. Те управляват своите откраднати пари ненадеждно, с връзки, приятелства, абсолютно некадърно и по всякакъв друг начин, но не така, както би трябвало да бъде в нормалния подреден свят, с ясни правила и много талант. Защото едно е да имаш мошенически качества да откраднеш, друго е да имаш качествата на истински предприемач, системност, търпение, трудолюбие и най-вече компетентност относно работата, която вършиш. Забелязали ли сте, че в по-голямата си част собствениците на бизнеси в България нищо не разбират от своя бизнес? Какво разбира, например, бизнесменът Николай Банев, бивш таксиметров шофьор на Централна гара, от Полимери Девня? Това е парадоксално откритие за мен и мисля, че само тук този феномен има почва. Защо? Практически нормалният бизнес у нас е убит напълно. Заменен е от шуробаджанащина около държавната администрация, която преразпределя средства. Изобщо целият бизнес у нас е скорен върху паразитирането от държавните ресурси, зависиме от политическите партии и от корумпирането на държавната администрация. Много често решенията в икономическата сфера са алогични и проистичат единствено от личния интерес на управляващите политици. Схема първа. Едно държавно предприятие може да се държи умишлено в предсмъртно състояние, за да се наливат там държавни пари, които от своя страна да бъдат източвани. Пример. БДЖ. Вагони дадени за скрап, после рециклирани, след това продадени за милиони отново на държавата като годни. Поначало всякакви дейности в подобни предприятия се превръщат в смазани механизми за източване на средства. Схема втора. Предприятието се води към умишлен фалит, влошава показателите си, продава се на безценица, след което или се заздравява, което е много по-рядко, или се разпродава на парче, което е по-удобно. И тогава бързата печалба от унищожаването на активите е многократно по-голяма, отколкото цената, която е платена за изкуствено фалиралото държавно предприятие. Кой ще чака да печели някакви пари от производство през следващите 30 години, като може да спечели сега и веднага, а работниците кучета ги яли? При тази схема обикновено задълженията на предприятието или част от тях много често се поемат от държавата. Обяснение на този абсурд няма. Единствено, че за подобно решение някой получава процент от ползите за приватизатора, които ползи, разбира се, всъщност са щета за държавата. От 23 години насам ние унищожаваме. Това унищожение и разграждане ни се представя като оздравителна процедура, но всъщност е чисто унищожаване на активи. Нашата държава ще започне да просперира наистина едва когато започне да създава. А ще създава не защото има умни държавници, а когато открие и в създаването възможност за крадене. Вече, както забелязвате, отмина еуфорията на разрушаването и започна еуфорията на инфраструктурните проекти. Разбираемо е, защото Европейският съюз е предвидил за нас около 12 милиарда евро. Дано възможността за източване на еврофондовете донесе на България и някакво удобство. Тоест, докато се краде, поне нещо да се създава. Мога да разбера елитите в началото на прехода, когато бяха истински гладни.
но не мога да ги разбера сега или да ги оправдая. Мисля, че голямата трагедия на тази страна започва от елитите. Те са неграмотни. Дори алчността не е чак такъв порок, както невежеството, защото невежеството разгражда човешките качества. Под невежество разбирам не буквално неинтелигентщина, а неспособността да си емоционално привързан, да изпитваш любов към страната, в която живееш, а не снобска погнуса, да имаш нужда да оставиш следа, да направиш добро. Че за какво живеете на този свят, драги богаташи? Запишете се в историята, дарете нещо на бъдещите поколения. Направете детска градина, вместо да си позлатите тоалетната. Ако не можете от алтруизъм, направете го от себелюбие. Помислете, от тук са тръгнали светците. Това беше коментар на Калина Андролова. Аз сега ще ви прочита две мнения от страницата ни във Фейсбук Деконструкция. Христо Николов казва: вина за състоянието на страната няма нито едно дете, нито един младеж, който напусна България. Виновни сме всички 45 и повече години, защото допуснахме в държавата ни да се построи в кавички най-глупавия вариант социализъм и после като малоумници допуснахме най-безсрамния вид демокрация, също в кавички, да се реализира. И още едно мнение. Ще се радваме, ако кажете няколко думи и за целенасоченото съсипване на БДЖ, едно огромно и изключително важно за България предприятие, което от 30 години е системно източвано и крадено от всички правителства. Това е и показателно, че всички политически партии следват еднаква политика и съвсем не са врагове помежду си, нещо, което, разбира се, всички ние отдавна подозираме, че между българските политически партии може да има някакви различия, чисто на вербално ниво, но иначе икономическите им интереси са изключително свързани и те много добре се пазят един друг тъкмо на тази плоскост. Ние продължаваме с музиката. След малко сте вие на нашите телефони 960-1903 и 960-1904. Може да звъните и в Skype на адрес deconstruction.bnr. Сега българска музика, Васил Найденов и Тишина. 960-1903, 960-1904 са нашите телефони. Темата: защо българските правителства в продължение на 2 десетилетия разпродаваха на безценица държавата. Добър ден! Добър ден! Заповядайте. Поздравления за предаването и на вашите зрители. Благодаря. Защото демокрацията някак си случайно и подготвено ни се случи. Ние не излязахме с желанието да си я вземем и да си вземем държавата. Тя се случи тогава, когато партийните кадри вече всичко бяха извън границите на България разпределили. Нека повдигнем въпроса за външно-търговските дружества. Да. Вашата колежка одеве направи един прекрасен анализ и точната схема идеално се припокрива, например с Българ Лизинг, начело на чието дружество стои едно случайно момче, наречено Димитър Тадаръков. Такова и с такъв прекрасен пример за източване, дълг срещу собственост. Този същия човек на гърба на цялата държава се провъзгласи за милионер в челният списък на кредитните милионери и сега в момента най-отявленият преписвач и стои начело на катедра туризъм в УНСС при доказано плагиатство на всичките му трудове. Това са вечните мошенници в България. Българския елит е това. Българския елит. Тези хора имат претенции да възпитават децата ни. Задаваме въпроси. Къде е министъра на образованието? Защо настоящия ректор, който е един прекрасен учен, държи този престъпник? Защо родителите плащат за специалност, която начело стои плагиат? Кому е необходимо всичко това? Това е част от поредицата от абсурди в България. Благодаря ви за обаждането. Добър ден! Добър ден. Заповядайте. Аз искам да посоча две неща. Да. Първото е, че Горбачов и Рейган, дали на Малта, дали другаде, се договориха за следното. Ние ще пуснем вашите фирми в нашата сфера на влияние, в нашите държави, а вие ще уредите нашите хора да добруват. Примерно в една западна фирма в началото и сега има повече номенклатурчики, отколкото в едно социалистическо предприятие. Интересно е това, наистина. Интересен факт. Много интересен. Аз имам достатъчно наблюдение. И във вашето предаване хората са казвали: този е син на еди кой си, онази е дъщеря на еди кой си.
един човек каза направо, няма номенклатурчик, който да е зле, или син и дъщеря на номенклатурчик, тяхното добруване беше осигурено. Но механизма, по който беше осигурено, не беше такъв, че да движи икономиката. Значи те се осигуриха на различни длъжности, освен това при този преход от една работа на друга, естествено те да не могат на новата работа веднага да се справят. Второто нещо, което искам да посоча, това е келепира. Да. Като почнем от Алеко, Елин Пелин, от съвременните Мирон Иванов, Иван Хаджийски, криворазбрана цивилизация, всичкото това е описано много добре. И сега, когато един човек не е в номенклатурата или е в долната част, иска бързо да се издигне, той започва да се подмазва на новите господари. Дали ще разрушава паметници, дали ще съди еди кого си, дали еди какво си. Той просто иска да се представи. И въпреки, че господарите се гнусат от това. Имаше един разказ за турското робство, някакъв българин предал нещо на турците, крепост ли, какво ли, и пашата, след като се възползва от неговата услуга, казал да го обезглавят, и тези неговите помощници го питат, ами защо? Той вика, той щом веднъж е предал, още веднъж ще предаде. Точно така, много точна характеристика направихте на това, което се случва в България. Благодаря ви. Добър ден. Здравейте, господин Болгин. Здравейте. Виждате ли как хората постепенно стигат до истината? Трябва да мине просто време. Вашето предаване е великолепно, но твърде кратко. Толкова. Това е като някакъв миг в вечността. А пък вечността е вечна. Няма никога да се оправиме, ако хората не започнат колкото се може по-бързо да проумяват защо нещата са такива. Аз мисля, че отговорът е изключително прост и друг път съм ви го казал. Защото моделът е такъв. Този модел е натрапен на България. Този модел не е български патент, не е българско изобретение. България е никоя. Тя е никаква. Тя е прекалено малка. Тя е много лесна за манипулиране. Добре, това обаче, че е малка, не значи, че трябва да се приема тотално безкритично всичко, което идва отвън, нали? Чудесно. Ние сме длъжни да приемаме всичко с голяма доза критика, защото само недоволният човек се стреми към съвършенство. Само недоволният човек може да търси начини да оправи проблемите. Да, надявам се, че в България ще има все повече недоволни хора, които ще се стремят, както вие казахте, да оправят проблемите. Благодаря ви. Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Искам да ви честита новата книга. Благодаря. Надявам се, че ще мине добре. Надявам се аз. Темата е горе-долу какво стана с Балкантон. Защо не работи? Балкантон? Да, такова хубаво предприятие, такива хубави плочи правеше, какво стана с българската естрада, кой взел и що взел. Това са преливане от пусто празно. Всичко ще се нареди по лека-лека. Как ще се нареди? Вижте какво, то си има Сирия. Преди това не вярвахме и как така вечно еди кой си беше. Някъде изведнъж хоп, няма го. Така се подреди, от живота се подреди. То самичко не може да се подреди, ако ние някак си не му помогнем да се подреди. Някой път се случва и така. Както се случи това, за което се го коментираме, така се случи и другото. Нашите проблеми, мисля, че идват основно от това, че чакаме нещо да ни се подреди, ние да си стоим вкъщи на топло пред телевизора, а пък вече оттам насетне то да си се подрежда. Аз мисля, че доста поскачахме и барикади правихме, но явно, че сега вие все едно казвате, дайте да почнем, малко да има и резане на... да не казваме корбанчета да правим. Не може така. Спокойно. Спокойно, да са спокойни и нашите братя турци, и нашите братя цигани, защото единственото ни богатство е, че все още не е станало това и ми се струва, че се напрягат нещата, напрягат се и се бутат натам. Хора, бъдете разумни и спокойни. Не вярвайте на приказки. Толкова сте изкарали, ще изкарате и още. Бъдете живи и здрави. Вие бъдете жив и здрав. Благодаря ви. Само да кажа, че това за спокойствие, за което вие говорите, да, то трябва да присъства. Хората не трябва да изтерясват, да влизат в някакви битки, било то
твърде словесни или твърде физически, но това не значи, че пък от друга страна трябва да сме пасивни, защото спокойствието е едно, пасивността е съвсем друго. Добър ден! Добър ден, господин Вългин. Заповядайте. Николов от София. Да, господин Николов. Стана дума за той докъде е стигнала държавата от тези приватизации, бих казал разбойничества и така нататък. Според мен държавата стигна до там, тъй като няма контролна система. Когато има контролна система, едва ли биха се случили подобни продажби от типа на кон за кокошка. Кой разруши тази контролна система? Това са външни и вътрешни сили. Външните сили едва ли биха успели без помощта и намесата на вътрешните сили. Само да кажа едно. Да. Понеже някой спомена думата Кремиковци. От времето на соца. Да. Не знам дали си спомняте. Аз съм малко по-възрастен от вас. На времето имаше забрана Кремиковци да изнася повече от колко бяха 7 или 8 хиляди тона на запад. Защото Кремиковци, въпреки преходите през морето, там разни отливки и така нататък, беше конкурентно способен. А защо така безславно фалира? Абсолютно същото. Моля? Защо така безславно фалира? Защото някой трябваше да спечели. На гърба на българския народ. Същото е в момента с Вазовските заводи, същото е с Мадан, Родозем, Кърджали, същото е с БТК, същото е с българската електронна промишленост. Някой от вашите гости, помните ли, че каза за 2-3 милиарда долара печалба от оръжейната ни промишленост? Да. Бихте ли ми отговорили един риторичен въпрос да ви задам? За какъв дявол ми е да членувам в НАТО, ако аз не мога да осигуря военни поръчки, т.е. работа на нашите хора, хайде да не е на 3 милиарда долара. Ми е наполовин на един. Да, благодаря ви за обаждането. Действително, членството в тези организации има смисъл само тогава, когато можеш да се възползваш по най-добрия начин от тях, а това означава и да управляваш по най-добрия начин собственото си производство. Благодаря на всички за обажданията.